И какво става, хора? Аз съм RetardBG Joy и днес снимам така малко необичайно през телефона. Да, малко необичайно през телефона, ама какво да направя сега? Всичко може да изникне. Ще го кача в моя канал. Така. Които имам, те някои даже не са игри всъщност, защото MP3 плеера не е игра. Тук MP3 плеер, Instagram, ZG, Twitter, такива. В смисъл не е много. Сега ще покажа как си стеглите Minecraft безплатно, защото много хора си харчат пари. Първо, като за начало ще ви трябва това приложение тук. Той го нарича по различен начин. Така, влияте Google Chrome, интернет, няма значение. Аз ще вляза. Вие да влезете в Google Chrome, няма значение. Няма голямо значение. И пишете. Aptoid пишете. Чакате, цъкате тук на Aptoid, нали? И тук ви излизат всякакви глупости да си изтеглите най-различни. Не. Цъкате Install Aptoid. Аз ще го цъкна. Така, и тук ви пише начало на изтеглянето и в момента си изтегля. Изтегли, например, докато си изтегли. То ви зарежда. Зарежда. Чакаме. 90-100%. Цъкате на него. И нали, то на мен ми изписва всички нови, понеже аз вече го имам, но на вас няма да ви го пише. И нали, натискате инсталиране. Тук е инсталирането, но аз няма го натискам, защото... ще го натисна, ама на мен ще ми излиза, че не може да се инсталира, защото аз вече го имам. Нали, аз ви го показах къде ми е. И мен ще ми изпише, че не мога да го инсталирам, понеже аз вече го имам, така че ще изчакам да видите. Инсталиране и нали, приложението бе инсталирано. Ето ми го на мене. Опа, малко лагва. Така, и ето ми го. Влизате в него, нали? И тук пишете. Си ме на Minecraft. Чакате. Така. И какви тук глупости не теглите нищо. Сърч. Тук в интернета трябва да сърчнем. Да го потърсим в интернет. Напълно ето тази Minecraft. 1.00. Смисъл, ако искате точно най-новата версия, която не знам точно коя е, пишете и версията, примерно, не знам, пишете си версията и тя си ви излиза, после сърч в интернет трябва да сърчнете. Да, и сега какво да ви покажа? Фона е нарочно. И какво да ви покажа? Нищо няма да ви покажа. Това са ми игрите. Може следващия клип пак да е на телефона. Ще имам някоя игра. Също така, това не действа само за Minecraft, а действа и за някои други. Не знам, само ако има някоя платена игра, която искате вие да играете, просто пишете тук в Aptoid или всеки как си го нарича. И я търсите и тя излиза. Тук вие си инстегляте. Следващото мога да ви покажа също. Ето, Story мода също го има. Ето, например, си изтегля е тая. Ще покажа още едно приложение от Google Play. Нали, ето тук така се изтегля. На второто къде отмени. И нали, тук ви пише, ето, инсталиране. Чакате да се инсталира. Чакате. И като се ви
Нали, чакате тук. Ако без да искате го изключите, нали, тук за изключване, няма проблем. Ще се такова. То ще си инсталира. Ето, приложението бе инсталирано. Това се маха тук. Ето го. Ето е Майнкрафт. Да. Не мога да я цъкна. Ето. И тук имам някакви светове, например, експеримент. Ще намаля звука. Така. Няма, без звук ще го сложа. Нали сега тук си играе. Това си е най-нормалната Майнкрафт. Ако чуете кой е този левел, сега ще ви покажа на програма. Също. Влизате в Google Play този път. И тук съм търсил програмата за снимане. И пишете Minecraft PE Master. И го търсите. И е това първото, което ви излезе, го цъкате. Инсталиране. Тук през него може да си слагате скинове, може да си енчантвате, може да си сетвате хоуме. Сега ще ви покажа като се инсталира. Трябва да се инсталира. То малко ще полаги сега, защото се инсталира. Външно фона ми е такъв, не знам, защо си го избрах. Така ми е такова. Чакате да се инсталира. Моментус, депресентус. И да. Инсталира се. Цъкате на него. Не цъкате на Майнкрафт. На Майнкрафт изобщо не цъкайте. Цъкате на Майнкрафт мастера. Сега ви отваря Cancel тук. Така ви показва някакви неща. Окей. И като искате играете, натискате джойстика. И сега то ви зарежда тук, нали? Виждате как ми зарежда. И Complete. И сега тук ви застрани. Аз ще го подместя малко по-надолу. И налицкате Play, например създавате някакъв сървър на Survival или Creative или Survival, няма значение. Името ще му е... бла-бла. Сида ще му е... Сида, ако искате да ви се спавне до село, пишете 3 деветки. Да. Create New World. Сега чакате да ви зареди. Чакате. Ето го моят този скин съм си го избрал аз от това приложение. Не е малък, просто версията така ви го показва. Иначе не е малък. И нали тук на нова. И сега го цъкате това. Чакайте. И това може да си добавите флай, например. И сега мога флайвам на Survival. Мога, например, левела да си го променя на 2000, мога да си го променя на 400, не знам си кой. Игра така мога да направя на ден, нощ, на креатив, да си построя нещо после. Мога да го направя така, че вали дъжд, може да направя, че да спре. Минимап мога да сложа. Да. Аз ще го махна, защото ме дразни. Така, енчант, значи. Аре, сериозно. Съжалявам хора, ама ми спря Minecraft PE Master. Какво става? Хора, става нещо. Ще вляза Minecraft PE Master. Съжалявам, ако видеото е много дълго стана. Сега, цъкаме пак така. Никога... ще ви обясна после. Защото може да ви се прецака работа така. И така, чакаме, play.
Добре, влязах друг. Няма значение. Няма значение, защото... така... Фуцъкнах пак. Его е пак. Бе, не искам, бе. Стив. Аз ще вляза да го... такова малко. Да зарежете за клипа тук. Ето пак, бе, стига! Влизам в нашия world, който създавахме. И нали тук ви обних сега за енчантването. Тук е Infinity Level, всичко ви е на 100 левел. Ето ви го меч. Ето виждате, че е енчантването до макс. А ако искате да има само определени енчанти, ето тук си ги избирате. Ако искате някой друг айтем, тук си избирате. Така, тук може да си добавяте айтеми. Тук ви ги показвате в вас, които са в инвентара. Така, не знам какво е. Тук най-новите айтеми има Golden Apple до 64 може. Мобове може да си спамвате до 64, ама само някои. Не е нужно само. И ако тук ми е къща, примерно, set spawn point. И тук така ми е снимката. Тук му си помена името на Home 1. И ето, например, сега се отдалечавам много надалече. Ето дам си fly. Отдалечавам се много надалече. Защото съм надалече. Цъкате на телепорт и си цъкате на home. Скриншот, тук може да си скриншотнете, бла бла бла. И това е общо взето, което всъщност трябваше да ви кажа за този епизод. Дано да ви е харесал и чао от мен!